Забравих, сменихме името, сега сме консервени кутии. Оркестърско. Сега ще ни представи тук една млада дама. Заповядай микрофона. Така. Първо, честита нова година на всички, да сме живи Живи, здрави да сме. За нова година на всички, на млади, на стари, на турци, цигани. Така. Българите, за това сме тук, не знам. Нека да сме си тук по-добре от България, както и да е. Сега, на първо место, най-скъпата Йоника, най-главната Йоника, Амзата Иров. И така, дами и господа, най-великият, най-страшният, Веско Риков! Браво! Атешкана, дами и господа, най-могъщият, най-великият, царя на Испания! И така, вижте всички. Айде да научим. Чакайте. Имаме тук две млади, много красиви, талантливи дами. Едната е Ванеса Мей на вашите екрани. Много благодаря. Ибрям Папа. Ибрям Папа. И най-главния ръководителя на нашия оркестър шампиони, Живко Корк! Не късва малко, ама нема нищо. Така, нашият най-добър оркестър. Благодарим ви, извинете ме, малко че съм пияна, но както и да е. Айде, съвсявай, господине, дай речта така, Георги Първанов изрича с бъдното година. Сега да ви представя нашата кичекина. Също така, да, само по-точно. Също така умее да свири и на цигулка. Направи нещо. Браво! Най-добрата! Айде сега да видят пикека! Това е, дами и господа, това е. Само чакаме тук барабаниста да си прави барабаните, китариста и китарата, клавиниста клавира и Ополона за Йоника тя. Мачола царство. Аз купам. Как ти включи за да? Что ли нас